Господин Шаламанов, един въпрос, който много вълнува перничани. Вашите клиенти все пак знаем, че почти целият град се вози на тролейте, ученици, възрастни хора. Какво стана с тези тролей, които госпожа Янакиева беше обещава? Няколко месеца миналата година, знаете, че се обещаваше, че ще има нови тролей от чужбина. Очакваха ли хората тези нови тролей? Значи, тролей могат да се очакват, когато има осигурено финансиране на тези тролей. Значи, първоначално, без да имаме информация, след като и от правителството беше казано, че ще се доставят нови тролей, се оказа, че един тролей струва 440 000 евро от тия новите, от които Европейски съюз осигурява 70% от това нещо, а 30% трябва да го осигурим ние. Или тролейбусен транспорт, или община Перник. Знаем в какво финансово състояние община Перник, че по отношение на задълженията е на, да не кажа, на първо, но мисля, че на първо място в България по задължения и по проблеми, които има, общината не може да финансира такъв проект, защото 30% от 440 000 евро са си 150 000 евро, това са 300 000 лева за тролейбус. Докато ние в момента това, което се мъчиме тук със собствени усилия да направиме, да ги рециклираме, да ги възстановиме, облепването на тролейте не е само цел, защото някой печели от тая работа, а защото това, което го виждате в момента да се види по улиците раздясало, миналата година беше боядисано. Значи боята може да издържи толкова няколко месеца. И не случайно, нали, се мина на предложението, така и така се хвърлят пари за боя, за боядисване, за заплати на хората, които работят, по-добре да се облепят и да издържат 5-6-7 години, както върват тролей от преди. Добре, а боята защо толкова малко издържа? Все пак преди това... Защото просто тролейте са 30 годишни, отдолу има ръжда, която си работи. Ние не можем да я спреме тази ръжда. Не можеш да го изциклиш целият тролей, да го подмениш. А колко струва рециклирането на един тролей? Сега на този, който пуснахте 1 юни, се говореше, че 1 милион лева струвало рециклирането. 1 милион? Да. Ако струва 1 милион и депото ги има ти 1 милион, значи щехме да си купиме поне 3-4-5 нови тролея. 1 милион струва един нов тролей. Нов, не рециклиран. Говориме 440 000 евро са 1 милион. Ако ние тръгваме да купуваме нови тролей, ние трябва да даваме по 1 милион за тролей. А понеже се осигуряват по линията на европейските фондове, значи там Европейски съюз осигурява 70%, което не е никак малко. Но за нас останалите 30% са абсолютно невъзможни за... А горе-долу колко струва ли рециклирането на тролея? Предстои ми, нали, да направя точната справка и аритметика, но няма да отиде повече от 10-15 хиляди лева преко си. И къде са 10-15 хиляди лева да осигуриш транспортно средство за 5-6 години? Къде е да го осигуряваш на 1 милион много? А по контактната мрежа ще има ли някаква скоро работа да се оправят жиците, да се опънат по-хубаво? Знаете, че много често падат пантите на тролеите. Да, ние постоянно работим по контактната мрежа. Лошото е, че в момента останахме без проводник, но сега съм в преговори да поставя втора употреба проводник. И съм разговарял и с колегите от София, на които им държахме пари за първия ремонт. Започнахме да им издължаваме първата вноска от 8 000 лева им е внесена, така че и предстоят две малки вноски и така се разбрахме с колегата, като внеса и втората, да може да изтегне малко проводник, за да можем да преди сезона тук да
затегнем мрежата, защото наистина в идването на зимния сезон мрежата е толкова, в толкова зле състояние на места, че ще почне да се къса. А господин Шалманов, значи да направим ново общение относно тролеите. Няма да има скоро нови тролеи, освен ако община Перник не се оправи финансово. Без външна помощ от общината, тролейбусен транспорт е в невъзможност да доставя нови тролеи. Искахме да направим сдружение, хората бяха готови от Чехия да се направи съвместно дружество. Но при положение часа наследих тролейбусен транспорт с близо 3 милиона задължения. И то преди всичко към НАП. Неплатени осигуровки, неплатени... От 99-та година аз наследих задължения. А това връзка с финансистите ли е било с тези задължения? Казвате, че... Тези задължения никой не е попитал предишните ръководства на това предприятие. Какво става? Това депо е гледано, тук са били 65 тролейбуса. Добре, че дойдохта, не нарезаха още 6-7, бяха приготвени на плаца. Та ги съхранихме, възстановихме, пуснахме ги в движение. И сега се мъчиме. Това, което сме пуснали всичко и разполагаме с 20 бройки тролейбуси, от които единия става и за учебен, нали, постепенно да ги рециклираме. Това беше първата птичка, от която не можем да извадим точен анализ колко ще ни струва, защото нямахме и опита. Нали. Но не са такива огромни цифрите при рециклиране и възстановяване. Напротив, даже с облепването, в момента върват тролеи, които са облепвани преди 7-8 години. Тук реклама. Добре. И се движат. Благодаря.